След месеци, в които Танзания твърдеше, че зона без COVID-19, идва ли краят на ваканциите в Занзибар? СЗО призова страната да обяви реалния брой на болните с коронавирус. На този фон президентът заяви, че строги мерки няма да се налагат, защото вирусът ще бъде победен с молитви. Разказ от острова на български турист след малко и още в посвета и у нас. Близо 30 000 вакцинирани от началото на масовата имунизация у нас. От днес и личните лекари се включват. Просто хората искат и избор на ваксина, но което за сега на този етап не може да стане, нали, което е подсигурено само. В разгара на вакцинирането зачестяват измамите с ваксини. Важно обаче да се знае, че ваксините срещу COVID-19 не са достъпни на свободния пазар в Европа. Евросъюзът ще наложи санкции за Русия заради присъдата на Алексей Навални. Какви ще са санкциите и за кого, на живо от Брюксел? С централните новини по света и у нас. Аз съм Марина Матева. Добър вечер. На 22 февруари. Здравейте. Аз съм Даниил Михайлов. Увеличава се броят на българите, получили вече първа доза ваксина. 11 000 са те за последното денонощие. Така, само за 3 дни от началото на масовата имунизация са вакцинирани близо 30 000 души. От днес личните лекари също се включват в имунизационната кампания срещу COVID-19. Мобилни екипи тръгват към малките места, за да може и желаещите там да бъдат вакцинирани. Всичко по темата сега от Татяна Йорданова. Добър вечер! Добър вечер! Както знаете, в цялата страна има 381 пункта, в които хората могат да получат своята ваксина без да минават през личния си лекар. Ние в момента се намираме пред единствения денонощен пункт, този в двора на болницата Свети Иван Рилски в София. Тук днес, можем да кажем, не е имало и момент без опашка. В 18 часа за емисията, в 18 часа ние бяхме тук и можем да кажем, че до този момент опашката се е увеличила тройно или дори четворно. Данните, които ни дадоха от болницата, са, че от 7 сутринта до 7 вечерта тук са вакцинирани 214 души. През нощта пък са били сложени 24 ваксини. От хората разбрахме, че не е нужно предварително записване. Ако виждате, те всички държат по едни бели листи. Това всъщност са декларациите, които тук на място попълват и така на момента могат да бъдат вакцинирани. Където и да се извършва вакцинацията, обаче важно е да се знае 24 часа преди нея и след нея не трябва да има никаква употреба на алкохол. Отделно всеки пункт има своя собствена организация, някои са организирали зелени коридори, в които могат да преминават така наречените приоритетни групи, групите от първите фази. През всички останали часове те определят и че всички останали могат да минават за вакцинация, но всички тези важни неща може да откриете на сайта ни bntnews.bg. А иначе, както казахте, днес в вакцинацията официално се включиха и личните лекари. По правило и по закон те не могат да откажат ваксина, само че така се случи, че на места те не можаха да осигурят ваксини заради различни проблеми. Какви са те, сега чуете от репортажа на Майя Димитрова. Без алкохол, без бобови храни, без яйца. Бира без алкохол? Може. Да се опира. Днеска не може. 12-то ДКЦ в столицата. Валери току-що е получил първата си доза ваксина и е инструктиран от старшата сестра Василиса Стойнева. Постоянно звънят по телефоните, на моя телефон, на регистратурите в двете бази. От 50 семейни лекари в ДКЦ-то близо половината са се отказали сами да поставят ваксини. Ще разчитат на имунизационния пункт в сградата. Останалите днес не бяха получили флакони. Освен това, едва днес инсталират програмата, която им е нужна, за да се отчитат за проведените вакцинации пред здравната каса. Тази сутрин сега го качихме преди половин час. Трудно ми да кажа кога е дошъл, но на сега го качваме и го приготвяме за работа и до сега го четваме. Стъпка по стъпка как ще се работи.
В Русе днес имаше 95 флакона с ваксината на AstraZeneca за 90 лични лекари. Затова всеки лекар получи максимум 2. Те има много желаещи за ваксини. При мен са се записали 200 човека. Във Варна общопрактикуващите лекари се оплакват, че твърде дълго чакат, за да получат ваксините. Имаме проблеми в организацията, имаме проблеми в комуникацията. И аз мисля, че това не е толкова на местно ниво, смея да го твърдя. Мисля, че заповедите от София идват в последната минута и се казва от днеска за утре реагирайте. Доктор Стефанов отчита, че интересът сред пациентите нараства, но има много трудности за лекарите. Документацията е тежка, иска се доста писане. Сега, не знам, може би ще има колеги, които да се откажат. Лекарите в Ямбол едва днес започнаха да получават ваксините и се оказа, че ще получат по-малко от заявеното, защото броят на желаещите да се ваксинират изненадал здравната инспекция. Преди малко имахме и конферентна връзка с Министерството. Значи седмица за седмица ще ги зареждаме с ваксина, така че хората трябва да се въоръжат с търпение и може би вече организацията ще бъде създадена от общо практикуващите лекари по реда на записване да се слага ваксината. В област Кюстендил също има недостиг на ваксини в здравните инспекции. Оттам не казаха, че количествата, които са получени, са пропорционално изчислени и разпределени спрямо населението на съответната област и тези количества, те са абсолютно недостатъчни. Сутринта колеги, няколко колеги ми се обадиха и ми казаха, че са отишли и са получили само по 30 дози от ваксината. Аз отидох към 11:30, на мене ми казаха там колегите фрези, ние можем само да ти дадем 10 дози. И във Видин личните лекари не са готови да се включат в кампанията заради неясноти в процедурата. Зелени коридори всеки делничен ден има в пунктовете за вакцинация в страната. В почивните дни те приемат целодневно. Мобилни екипи тръгват към малките населени места, за да може и желаещите там да бъдат вакцинирани. МВР и Здравното министерство ще организират логистичната подкрепа. Това беше решено на работно съвещание при премиера с Националния оперативен щаб, вакцинационния щаб и министри. Само за 3 дни у нас са се вакцинирали близо 30 000 души, съобщи здравният министър. Във всички областни центрове работят вакцинационни кабинети. Джипитата също се включват в кампанията. Днес в страната тръгват и мобилни екипи в отдалечените населени места. Такива екипи ще бъдат създадени на централно ниво и ще бъдат на разположение на всички кметове в местата, където личните лекари не могат да стигнат. Премиерът разпореди МВР да оказва пълно съдействие. Терзийски. Полицията, пожарната, гранична, в труднодостъпните райони, линейките, които са ни 4 по 4. Организирате екипи и в най-отдалечени, най-малки, 10, 5, 17, колкото има желаещи, трябва да бъдат вакцинирани. Да няма разлика между големи, малки и отдалечени населени места. Шефът на Агенцията по лекарствата съобщи, че днес са получени близо 26 000 дози от ваксината на Pfizer. Очакваме на 25-ти 12 000 дози от ваксината на Moderna, както и до края на седмицата очакваме количества и от оксфордската ваксина, като предстои да получим потвърждение за точната дата и точните количества. Категорично опровергахме антиваксерите, че хората не желаят, а с статистиката, която имаме, да, в момента сме много добре сравнение с всички други държави в Европа. Затова тези 10 дни трябва максимум бързо всичко, което пристига веднага в рамките на деня, на следващия ден, да се вакцинира. Аз мисля, че можем да минем и по 15-20 хиляди на ден, след като се включат сега и личните лекари. Много разчитаме и на тях. Премиерът призова да се спре с деленето на ваксини по марки. Всички ваксини са договорени от Европейската комисия, от най-добрите специалисти в Европа, а всички ваксини са разрешени, издържали теста. След заседанието на оперативния щаб, премиерът лично провери как върви имунизацията в малките населени места, като посети Петричкото село Самуилово. Вие сте на опашката. На опашката, да. Влезе и в местната здравна служба. Ела, Мутавчийски, да видиш как се вакцинира. Генерал Мутавчийски отчете спад на смъртността от COVID-19 и ръст на новохоспитализираните, което обаче не надхвърля капацитета на болниците. Най-възрастният ни вакциниране е на 96 години.
и най-младия на 18 години. В целия спектър от възрасти хората са абсолютно мотивирани да го направят. Премиерът успокои, че ваксини ще има за всички. Зелените коридори ще продължат, докато дойдат 18 милиона и половина ваксини безплатни, който иска да получи. Премиерът пресметна, че само днес са разпределени 88 000 дози ваксини в страната. Първи мобилни вакцинационни екипи започнаха работа в област Благоевград днес. Медици от Центъра за спешна медицинска помощ в София поставяха ваксини на всички желаещи жители на разложките села Баня и Добърско. Хората можеха на място да се вакцинират, без да са го заявили предварително. Още от Антония Сукалинска сега. Добър вечер. Близо 70 души бяха вакцинирани днес в двете населени места. Нито един желаещ да получи ваксина не беше върнат. Сутринта мобилният екип отиде първо в село Баня, където интересът беше доста по-голям. За около 5 часа там бяха вакцинирани 51 души. Към 15:30 мобилният екип дойде и в по-отдалеченото село Добърско, където за около час и половина бяха вакцинирани още около 15 души. Към 18 часа всъщност приключи работата на мобилният екип. Как премина денят, проследихме с Станислава Христова. Час преди обявеното начало на вакцинацията, най-нетърпеливите жители на село Баня чакаха пред обособения за целта кабинет. Сред първите имунизирани бяха семейство Дулеви. Избрали да го направят с една единствена цел. За да живеем още. Да живеем по-дълго. И да не изпитаме болките на вируса. Никакви притеснения не имам. До сега редовно съм се имунизирал срещу, не срещу този вирус, а срещу обикновения грип. Няма нищо страшно. Преди поставянето на ваксината на всички желаещи да получат имунизация, беше измерено кръвното налягане и беше извършена консултация за общо физическо състояние. Високо кръвно диабет. Пиете ли някакви лекарства за кръвното? Един върнахме съответно, защото имаше противопоказания за поставянето на ваксината, които са доскоро температура и близките две седмици общо отпаднало. В следобедните часове вакцинацията продължи и в отдалеченото село Добърско. Понеже имам някакви намерения, примерно да заминавам навън по чужбина, колкото идея, аз трябва да имам някаква ваксина, за да мога да мина границите. Да провери работата на вакцинационните екипи в района днес беше и здравният министър професор доктор Костадин Ангелов. Той откри нова лаборатория за PCR-тестове в болницата в Разлог. Вече за 2 часа може да имаме на практика най-високата степен на диагностика на COVID и в болницата в Разлог. Преди ставаше за не по-малко 24 часа. Инвестицията е за близо 150 000 лева, като от тях 90 000 лева са осигурени от Министерството на здравеопазването. Въпросите около вакцинацията са много. Това се вижда всеки ден и на сайта ни bnt.news.bg. Там можете да получите и отговорите. А повече информация очаквайте и утре сутринта в денят започва. Гост на сутрешния ни блок ще бъде шефът на столичното РЗИ Данчо Пенчев. И за изборите в COVID-среда няма указания как ще гласуват хората под карантина, обявиха от районните избирателни комисии в Пловдив и областта. Законовите текстове към момента регламентират само вота на хората с увреждания, за които ще се организират подвижни избирателни секции. Има и трудности с набирането на членове на секционните избирателни комисии в областта заради празнуването на католическия Великден. За трудности с набирането на членове на секционните избирателни комисии се оплакаха от община Раковски, 17-та районна избирателна комисия. Заради съвпадането на Великден с изборния ден в общината, където е най-голямата католическа общност у нас, желаещите рязко намалели. От местната власт са осигурили едва 90% от необходимите хора. Допълнително трябва да се намерят и резерви за попълване на комисиите. Успяхме да обезпечим голяма част от секциите с хора, които са граждани на община Раковски, но са от съседните населени места, където Великден не се празнува, тъй като те са съсредоточени с православно население. Голяма част от колегите, с които сме провеждали няколко избори, независимо парламентарни, местни, президентски, категорично отказват и хората предпочитат да се съсемействат на този ден да празнуват. В Пловдивград няма проблеми с набиране на членове на комисиите, но все още нямат специални указания от ЦИК как да се осигури гласуване на карантинираните хора. А от Здравното министерство са дали само технически препоръки.
Пише само за подвижните секции, за екипите, които трябва да ходят, трябва да са защитни облекла. След всяко посещение на дом да бъде дезинфекцирана и урната и така нататък, но специално за отделни коридори или за друго не. Тази хипотеза не е уредена в изборния кодекс, уредена е единствено и само възможността за избиратели с трайни увреждания. За да се гарантира по-голяма дистанция, районните избирателни комисии ще бъдат разположени вместо в 2-4 палати на Пловдивския панаир. Стотици преболедували коронавирусна инфекция са консултирани в пост-ковид кабинетите на Александровска болница. За момента единствено там, в София, предлагат безплатни прегледи за осложнения след COVID-19. Две седмици след старта на програмата, графикът на кабинетите е запълнен за няколко месеца напред. А лекарите казват, че най-често след COVID пациентите развиват сърдечни и белодробни осложнения. Колко време мина, откакто преболедувахте COVID-19 инфекция? Ами, от 23 ноември се започна до ден днешен. Почти два месеца след диагнозата COVID, Виолета е лежала в болница два пъти. След двустранната пневмония се появили стомашни и сърдечни проблеми. Другото, което чувствам, е една слабост, една отпаднала все още. При лек физически труд започва едно леко изпотяване, изморяване, задъхване леко. Не така, както беше отпреди, но все още продължава. Симптомите на Виолета напомнят за проблеми с белия дроб, но в повечето случаи причината е кардиологична. Недобър контрол на кръвното налягане, сърдечна недостатъчност, най-вероятно прекаран миокардит, т.е. заболявания на сърцето или други органи. Сред най-честите сърдечни осложнения е събирането на вода около сърцето. Лекарите го наричат перикардит. В повечето случаи, когато имаме корона инфекция, която е добре контролирана, добре лекувана, има доброкачествено протичане. Има случаи, когато обаче се рецидивират за по-дълго време и изискват целенасочено лечение. В някои случаи COVID е причина за сърдечна недостатъчност, сърцебиене, висок пулс и повишено кръвно налягане. Проблемът не, че е трайно по-високо, че са лабилни стойностите и това се причинява именно от коронавирус. Осложненията може да се избегнат, ако се спазва стриктно терапията, предписана от кардиологът. Белодробни осложнения след COVID се срещат по-рядко, но засягат хора, които нямат хронично заболяване на белите дробове. Могат да останат трайни промени с образуване на фиброзна тъкан. За щастие тази фиброзна тъкан е ограничена. При повечето пациенти белодробните осложнения отшумяват с течение на времето. Фалшиви обяви за ваксини и опити за измами с фалшиви медикаменти засичат от Европол. При последната голяма акция срещу организираната престъпност са иззети 33 милиона некачествени медицински изделия, в това число маски и тестове за COVID-19. Тихомир Игнатов ще ни каже повече. Добър вечер! Добър вечер. Данните на Европол са доста тревожни. Оказва се, че все повече престъпни групи се насочват към трафик на лекарства и медицински изделия. Оказва се, този вид бизнес е доста печеливш. На черния пазар се търгува с противоракови лекарства, виагра, антивирусни средства и болкоуспокояващи. За миналата година от Европол са разбили 10 нелегални лаборатории и 25 организирани престъпни групи. В интервю за Посвети у нас оттам заявиха, че най-много фалшиви медикаменти влизат от Китай и Индия. Именно в интернет сайтовете се крият най-големите опасности. От 4000 сайта, които са били под наблюдение, 453 вече са премахнати. Подробностите нека видим в репортажа. От пролета на 2020 в полезрението на Европол попадат все повече измами, свързани с пандемията. Във Великобритания, например, на прицела на телефонните измамници са някои възрастни хора. Записани съобщения предлагат резервация за ваксина. При натискане на номера за потвърждаване обаче измаменият е таксуван солено. На този фон от Европол предупреждават и за фалшиви обяви за ваксини и медикаменти, основно в интернет. В последните месеци забелязахме, че измамни обяви за ваксини се започват да се появяват в интернет, особено в Dark Web. Но за такива обяви се крият различни престъпления. Например, за даден линк могат да се крият вируси, с които да се крадат данни от кредитни карти или лична информация. По време на здравната криза престъпността се насочи и към киберпрестъпленията. Включително сексуална експлоатация на деца онлайн. Телефонните измамници също се възползваха от пандемията. Възрастните хора са техните най-чести жертви.
От Европол предупреждават за опасност от трафик на некачествени ваксини, излезли от студената верига, както и възможни кражби по време на доставки. Оттам заявиха, че транспортните асоциации са планирали засилени мерки за сигурност още в началото на тяхното разпространение. Престъпниците вероятно ще рекламират все повече фалшивите си ваксини, като използват марките на истински фармацевтични компании. Важно обаче да се знае, че ваксините срещу COVID-19 не са достъпни на свободния пазар в Европа. Фармацевтичните компании ги продават директно на компетентните държавни органи. Можем да посъветваме гражданите да разчитат само на организираната от властите имунизационна кампания. При последната голяма операция на Европол Шилд са конфискувани 33 милиона некачествени и фалшиви медицински изделия, в това число маски и тестове за коронавирус. Във връзка с пандемията са иззети 8 тона суровини, химикали и антивирусни средства, както и 70 000 литра хигиенни дезинфектанти. Разследващите откриват и над 25 милиона единици лекарства и допинг вещества. И сега отиваме към една екзотична дестинация. Месеци след като в Занзибар твърдяха, че там няма COVID-19, а островът привлече хиляди туристи, президентът на Танзания призна индиректно, че вирус има. От СЗО призовават страната да съобщи реални и актуални данни за разпространението на болестта на нейна територия, включително и в островната част Занзибар. Екзотичната държава стана желана дестинация за хора от цял свят, включително от България. Президентът твърдеше, че епидемията там е победена с молитви. За обрата в твърденията му обаче става ясно сега. Биляна Бонева разказва. От петък Танзания трябваше да потъне в молитви за спасяване от COVID-19. Поне за това призова президентът Джон Магуфули, ден след като беше погребан вицепрезидентът на Занзибар. Смъртта на политика накара държавника популист да призова сънародниците си да носят маски, но само местно производство и само на обществени места. Джон Магуфули е категоричен, че строги мерки в страната няма да се налагат, защото ще победят вируса с молитви. Жителите на Занзибар са готови по-скоро да умрат от COVID, отколкото от глад, разказа в предаването «Светът и ние» режисьорът Николай Василев. Аз съм тук от догора седмица. Единствените мерки, които видях, бяха в летището. И оттам нататък почти не видях, не си спомням да съм видял човек с маска, освен чужденец, който беше на един пазар. От април Танзания не обявява случай на зараза. Тогава президентът заяви, че е направил тестове за COVID на различни предмети и животни, като папае и пътпъдък. И всички са били положителни. Магуфули твърди, че националната лаборатория в страната го саботира. Когато направихме проба за COVID от папая, сложихме етикет Елизабетан на 26 години и резултата излезе положителен. Това означава, че папаята е била заразена, което е пълно безумие. От 6 месеца Танзания убеждава света, че там няма COVID. Според официалните данни, заразените в страната продължават да са 509. Реклама, която се превърна в печеливша тактика за привличане на туристи, предимно от Източна Европа. Изобилие на руснаци, на румънци, на българи съответно и на унгарци, което за мен беше изненадващо. В Великобритания вече има забрана за пристигащи от Танзания, за да се ограничи разпространението на COVID-19. Съединените щати предупредиха пътуващите, че в източноафриканската държава има високи нива на вируса. Посланикът на Италия в Демократична република Конго беше убит при атака на конвой на ООН край град Гома. При нападението е загинал посланник Лука Атанасио и един карабинер. Автомобилът с посланика е бил част от мироопазваща мисия на ООН в страната. Според Франс Прес, Атанасио е попаднал под обстрел по време на мисия за установяване на факти в Източно Конго, където действат различни въоръжени групировки. За втори инцидент с двигател на Боинг във въздуха срещу Нидерландия, части от машината са се посипали над южния град Меерсен, ранили са една жена и са причинили материални щети. Идентична авария с двигател имаше и в небето над Денвър. От самолетната компания препоръчаха спиране на всички машини от модела 777 с подобни двигатели. Още от Милена Танасов.
Общото между авариите в небето над нидерландския град Мерсен и американския Денвър е абревиатурата PW4000. Тя се отнася до проблемния двигател, с който са били оборудвани и двата самолета на Боинг. Този, излетял от летището в Маастрихт, е бил товарен, модел 747-400, а машината, посипала отломки на Денвър, е модел 777. И в двата случая самолетите са приземени принудително, но успешно и е избегната по-голяма трагедия. За пътниците от полет 328 на United Airlines остава само спомена за изживения ужас. Видях отломките да летят към нас от мястото, където седях. И за миг си помислих, че не искам да знам колко лошо е това. Надявах се само да успеем да се приземим. От Боинг препоръчаха на авиокомпаниите да спрат полети на някои по-стари версии на модела 777, задвижвани от PW. Поне 128 самолета трябва да останат на земята, докато тече проверката на реактивния двигател. Европейският авиационен регулатор обяви, че е наясно с инцидентите с този двигател и очаква подробна информация за причината, за да определи какви действия ще предприеме. Министрите на външните работи от Европейския съюз взеха политическо решение за налагане на санкции срещу конкретни лица в Русия заради нарушаване на правата на човека, в случая с Алексей Навални. Отношенията между Брюксел и Москва бяха сред основните теми в дневния ред. Министрите проведоха и първа дискусия с новия държавен секретар на Съединените щати Антони Блинкен. Десислава Апостолова сега от Брюксел. Кои ще бъдат санкционираните в Русия деси и какви ще са санкциите срещу тях? Добър вечер от Брюксел. Официално днес имена не бяха обсъждани, но неофициално вече е ясно, че става дума за четирима високопоставени представители на руските власти, ръководителят на Следствения комитет на Русия, главния прокурор на страната и шефовете на Националната гвардия и на службата за изтърпяване на наказанията. Във връзка с призивите за налагане на санкции срещу олигарси близки до Путин, дипломат номер 1 на Европа Жозеп Борел каза днес, че Европейският съюз не може тук така да налага санкции срещу някого, само защото не го харесва. Всъщност, новите санкции ще бъдат наложени за първи път по новия европейски закон Магницки. Външният министър на България Екатерина Захариева каза по време на срещата, че санкциите трябва да бъдат насочени срещу конкретни лица, а не от тях да страдат руски граждани. Според нея, Европейският съюз трябва да продължи и борбата с дезинформацията и фалшивите новини, които идват от Русия. Чуйте какво каза още и Борел след среща. Министрите на външните работи споделят мнението, че Русия се превръща в авторитарна държава и се отдалечава от Европа. Министрите единодушно определиха последните действия на Русия като ясен сигнал, че Москва не е заинтересована да сътрудничи с Евросъюза. Точно обратното, търси конфронтация и прекъсване на връзките. Санкциите ще бъдат свързани най-вероятно с замразяване на сметки и с забрана за пътуване в Европейския съюз. Жозеп Борел каза, че очаква до седмица да станат ясни и конкретните санкции и имената. Благодарим ти. Десислава Апостолова от Брюксел. Президентът Румен Радев призова за своевременна реакция от отговорните институции в София и Скопие на сигналите за дискриминация на наши сънародници в югозападната ни съседка. Позицията на държавния глава е мотивирана от получено в президентската институция писмо от етнически българи в Република Северна Македония. Президентът посочва, че уважението към свободното право на самоопределение на сънародниците ни в Република Северна Македония, които въпреки всички репресии през тоталитарното минало са съхранили и продължават открито да изразяват своята българска национална идентичност, е ключова стъпка в развитието на добросъседските отношения между двете държави. Румен Радев подчертава, че над 100 000 души в Република Северна Македония имат българско гражданство, а хиляди други са в процедура на придобиване. Той очаква тези обективни факти да намерят израз в противодействието на официалните власти в Скопие срещу тревожните измерения, които взима езикът на омразата срещу България и българите. От външното ни министерство отговориха, че винаги са реагирали на подобни сигнали на всички дипломатически нива и често са съобщавали публично за тези свои действия. Изразяват удовлетворение, че държавният глава споделя позицията им, че Скопие трябва да уважава правото на самоопределение на всички свои граждани, включително и тези с българско самосъзнание.
Арестът на секретаря на президента Пламен Узунов през юли миналата година е бил незаконен, постанови съдът. В заповедта за задържане било записано, че е заради водено досъдебно производство. Не са посочени обаче конкретните основания и доказателства, че Узунов може да извърши престъпления. По същите причини за незаконни бяха обявени и арестите на бизнесмена Пламен Бобоков и на друг президентски секретар Илия Милушев. На предстоящите избори Пловдив се очертава да е мястото, където лидерите на двете най-големи партии ще влязат директно в сблъсък. От ГЕРБ Пловдив са определили Бойко Борисов за водач на листата в града, но това решение трябва да бъде одобрено и от ръководството на партията. Националният съвет на социалистите вече одобри Корнелия Нинова за водач на листата в Пловдив. Най-вероятно двамата ще имат директен сблъсък и в София, ако се спази традицията, лидерската битка между ГЕРБ и БСП да е в 25-ти многомандатен избирателен район. Работата по тунел Железници и по виадукта по посока Кулата напредва сериозно. Това констатира премиерът, който разгледа работата на място. Очакванията са през март да бъде прокопан целият тунел. Премиерът коментира и предстоящото разхлабване на мерките от 1 март. Няма никаква полемика по отношение на отваряне на заведенията. Това заяви премиерът Борисов по време на своето посещение в Петричкото село Самуилово. Бавно и плавно има покачване. Контролира се и именно за това, виждате, сме впрегнали всички във вакцинацията. Колкото по-малко терен оставиме на вируса, толкова по-бързо се върнем към нормалния живот. Премиерът огледа и докъде е стигнала работата по тунел Железница и по виадукта по посока Кулата. Изводът му. Тунелите имат по 50-60 метра, още да се правят. И март месец, че мога да минем от единия до другия край на тунелите ще станат готови и моста ще е готов едната страна. Идеята е станали готово в едната посока, да, което се облегчи много още и тая година. Трафика. Двата тунела едновременно се работят. Ние не си спрехме строителството, като много други държави. По време на пандемията. Железница е най-дългият пътен тунел, изграждан до сега у нас, като съоръжението се изгражда по нов австрийски метод, каза още Борисов. Антикорупционната комисия поиска конфискацията на имоти и авуари на стоеност над 406 милиона и 500 хиляди лева от обвиняемия хазартен бос Васил Бошков и съпругата му Елена Динева. Иска се отнемането на две луксозни яхти и един бизнес самолет, оценени за над 35 милиона лева. От Васил Бошков и свързани с него лица се претендира и за 31 недвижими имота. Вицепремиерът и министър на туризма Марияна Николова откри българско туристическо представителство във Варшава. Така, след 30 години страната ни отново ще се завърне на туристическия пазар в Полша, заяви при откриването тя. Каза още, че туризмът е сред приоритетните сектори на икономиката, а Полша е сред 10-те водещи туристически пазара у нас. Николова заяви, че възможностите, които предлагаме, са не само морски и планински дестинации, но и културни, спа и исторически. Оказва се, пандемията се отразява и на бизнеса с мартеници тази година. Освен нови изисквания към продавачите, стават актуални и нови форми за контакт с клиентите. Подробностите от Гергана Гайдарова. Цветанка прави мартеници за първа година, а парите, които получава като личен асистент на сина си, съвсем не са достатъчни. Започнах да изработвам мартенички и картички, откакто се създаде групата Купи подарък от майка на дете с увреждане. Много се интересувам от естествена вълна и започнах да произвеждам мартенички чрез метода иглонабиване. В материали Цветанка е вложила около 250 лева и се надява, че социалните мрежи ще й помогнат да продаде с печалба мартениците. На това се надяват и продавачите, избрали традиционния начин да стигнат до своите клиенти. Миналата година беше много слаба като година. Тая година дано да е по-сполучлива. Тая година е по-слабо, защото са заради тази пандемия хората повечето ги е страх, не купуват толкова много, но сега ще видим, те първо почва. За много хора продажбата на мартеници се е превърнала в сезонен бизнес. А в условията на пандемия вече има и районни администрации, които го подкрепят. Една от тях е в столичния район Красно село.
Ние поощряваме малкия бизнес и затова в рамките на отдадените места, където може да се търгува с мартеници, сме дали възможност критериите да бъдат първо човека да живее на територията на район Красно село, ако има някакви увреждания също дава приоритет и след това всички останали търговци. Пандемията, освен нови условия за продавачите на мартеници, носи и нови изисквания към тях. Дезинфектант и 1,5 метра от сергият. В смисъл, от сергия към сергия да има 1,5 метра разстояние. Продавачите на мартеници се надяват, че пандемията може и да им помогне. Сега всеки има повече от всякога нужда от малък жест и пожелание за здраве и благоденствие. Оценките от матурите ще са в ход за 41 висши училища за следващата учебна година. Само изпитите по български литература, математика, история, география, биология, химия, чужд език обаче няма да са достатъчни за 11 висши учебни заведения, като НАТФИС, Художествената и Военната академия. В първата по рода си хибридна церемония за студентите по медицина, първи випуск лекари положиха Хипократовата клетва и онлайн. На официалната церемония в аулата на Медицинския университет присъстваха пълните отличници на випуск. В специално веб-пространство, където участваха останалите студенти, беше пресъздадена атмосферата на присъственото дипломиране. Абсолвентите тази година са общо 477, от които 215 чужденци. Репортаж на Цанка Николова. Шапки горе! Във въздуха днес полетяха само 9 напълните отличници от випуска, а не 477, както трябваше да бъде. Останалите положиха Хипократовата клетва онлайн. Никога и никому няма да препоръчвам употребата на отрови и ще отказвам да давам на когото и да било подобно нещо. Употребата на отрови и ще отказвам да давам на когото и да било подобно нещо. А след като се заклеха, получиха и първия си съвет като лекари. Primum non nocere, преди всичко не вреди. Лекарят трябва да обича хората, трябва да вярва на пациента. Той трябва непрекъснато, за да бъде добър лекар, трябва непрекъснато да тренира ума си и да не изоставя никога болния. Някои от младите медици вече са го осъзнали. Пациентите са съкровища. Мария е един от 9-мата пълни отличници от випуск 2020. Грижи се за най-малките в клиниката по детска анестезиология и реанимация на Пирогов. Специализант е там вече месец. Радва се, че е намерила своето място. Болестите не четат учебниците. Колкото и да искаме някой да се оправи и да стане по-добре, просто има неща, които не зависят от нас. Да приемеш това и да продължиш напред е доста трудно. По-различната церемония днес несъмнено показва едно. За лекарите на първо място е отговорността към здравето на другите. Опитвам се да бъда благодарна. Опитвам се да гледам през розовите очила, доколкото това е възможно. Опитвам се да бъда оптимистично настроена. Знам, че ме очакват трудности и трябва да ги посрещна мотивирана. Това, което се е случило днес, е първата диплома, която ще получат в ръцете си. Оттам насетне има още доста труд, има още доста четене. Мисля, че четенето в нашата професия е цял живот. А тази година, освен рекордните отличници, Медицинският университет в София може да се гордее с големия брой студенти-доброволци, които са помагали в болниците по време на пандемията. Сега ще ви разкажем една свидетелска история за спасяването на красива породиста котка, изхвърлена от стопаните си в събота вечерта между блоковете в зона Б5. Ирина Цонева беше на място и записа случката с телефона си. Приятна вечер, в която съм на гости на приятели и собственици на най-красивите котки в София, потомци на световния шампион. Звъни телефона на приятелка, собственик на един от най-известните хотели за котки в София и също приют за бездомни котки. Вижте. От телефонното обаждане Силвия разбира, че между блоковете в зона Б5 е намерено изоставено коте заедно с клетката си. Веднага се кача на колата и след половин час котето е доведено при нас. Оказаха се прекрасни момчета, които работят в СОТ и са си обикаляли района и са видяли първо клетката, която е била отворена и светнали са с фенерчетата. И са намерили котето сфряно в едни страшни бокуци в ъгъла на блока. Прибрали са го в клетката и ние отидохме да го вземем.
защото е видимо домашно животно, което няма да оцелее една минута навънка. Както Силвия, така и всички ние сме изумени как може да изхвърлиш на улицата вечер такова красиво животно. Вариант А да е болно и да има нужда от средства за лечение. Вариант и хората да не са могли да си го позволят. Вариант Б е просто да е проявила някаква агресия, да е удраскала малко дете, да е разгонена, да е напишкала. Уви, по думите на Силвия, подобни случаи са често срещани в нейната практика. На следващия ден тя ще заведе котето на ветеринар, за да провери дали има микрочип и какво е неговото здравословно състояние. Днес резултатите са вече готови. Слава Богу, котето е абсолютно здраво. Успяхме да пуснем пълна кръвна картина и биохимия. Всичко е в норма. Успяхме дори да направим ехограф на бъбреци, ехокардиография и записахме час за кастрация. До четвъртък спасената маца ще остане в клиниката под наблюдение, а след това ще търси и своят нов дом. Габи, която получи второто си име Козето от клетниците, защото им беше много клета историята, и стискаме палци, може би имаме кандидат осиновители много и мисля, че избрахме едни от тях. Според ветеринарите, Габи или Козет е на възраст около годинка. В края на новините, минута за времето и спорта, в студиото са Ева Кикерезова и Нора Шопова. Доста по-топло беше днес в сравнение с последните дни. Здравей, Ева! Здравейте! Да, точно така, но акцент във времето в близките дни ще бъде намалената видимост в много райони от страната, особено в часовете след полунощ и преди обяд. Там и температурите ще остават съществено по-ниски. Днес по бреговете на река Дунав беше не повече от 6 градуса, колкото и на Черни връх. В същото време в Сандански 16 градуса. В края на седмицата ни очаква застудяване, а подробностите след малко в прогнозата. Акцента в спортните новини и мъжкият национален отбор по баскетбол. Здравей, Нора! Здравейте! Селекцията на Росен Барчовски завърши с загуба участието си в европейските квалификации. В Рига националите ни отстъпиха пред Босна и Херцеговина с 61-80 в двубой без значение, тъй като и двата тима ще играят на еврофиналите до година. Подробностите след минути в спорта. Времето и спорт след малко. Още новини четете в сайта ни BNT News BG и в мобилното ни приложение. Хубава вечер от нас! Довиждане!